Мълчанието смазва зъбците на разлюбването. Повлича чершафи, любовници, чаши. Приспива кортасър и други вечни под леглото. Понасяме между колите, като липсващ къс от картата на твоята република. Заклевам те в най-истинското си корито, в дупката О, ако щеш. Легнала на пода на следобеда, очертавам тялото си с тебешир. Рисувам твоето, протегнало ръка към мен за сътворение. Утре ще е друго. Времето ще се издуе като рокля и алчното око в стомаха ми ще те потърси. Но няма да те види.